Здравейте. Продължи ти, моля те. Давай, спусна клипа, давай, продължи. Да. Здрав. Да. Да. Да, както виждате, има прекрасна броня. В Майнкрафта ми бъгва човек, така ще не ме вини. Човек имаш ли къща? Чек малко е. Хора, става тъпато! Поздравление! Да. Как го направи? Тук съм за теб съм, виждаш ли ме? И аз имам печка. Сега мога да спробвам някои неща. Аз взех кожа. Значи, знаете, сега тук има пермисен, нали? Има тук пермисен. Имаш тук пермисен, нали? Другите могат ли да го чупат къщата? Значи има. Значи има. Значи е заключена. Суперичка, го правиш ли? За какво? За какво две? За какво две въглища? За какво две, едно е достатъчно. Едно от вас. Човек, може ли един меч? Тук е нощ, има малко ме страх. Ти взема. Ги взема една кирка и ще отида да купая. Ги взема малко... Ко? Добре, ти събираш и купая. Ей, какво ще направи? И какво ще направиш? Ще изгрифа ли? Хора, ще стопирам за малко. Добре, хора, върнах се. И май нямам точове, а ако нямам точове, съм... А, имам да. Един. Ама я взех и малко въглища, ако не възражаваш. Да, може. Аз ме така копам в мината, ако не си забелязал. В надежда да намеря айрон. Тук има ли шоп?
Ах, стигае. Не, и според мен нашите скъпи зрители и е тъпо да гледат как цял епизод може би ще копая. Вече един стак. Чекай, добре, чекай малко, само така да го направим. Искам по-заво да ми се щупа кирка да ще дам. Майто щупим се. Фил. Човек, аз май не съм си след на хома. В момента... Хора, това ще бъде. Извинете за краткото видео. Други път обещаваме, че ще бъде по-дълго. Айде да виждам.